дядо Коледа трябваше да сме готови за това и да изненадаме децата с нашите добродетели, а вместо това сме се заплели в тази коледна бъркотия. Може би трябва да се обадим на елфите за помощ или поне да им изпратим коледно писмо. Елфчета, моля, елате на помощ. Трябва да подредим всички подаръци. Скоро дядо Коледа ще е сред нас. О, да, Лила, изглежда, че добродетелите ни са се разменили подаръците в работилницата на дядо Коледа. Аз трябваше да покажа майчина любов, а вместо това нося скромността на Вайлет. Да си скромен в днешно време е да се опитваш да намериш добри приятели. Но най-добрите приятели са тези, които се появяват, когато се налага. Здравейте, мили деца, аз съм Вайлет. И моят добродетел беше добротата. Но в тази объркана работилница на дядо Коледа, вместо това ще ви даря приятелство, което първоначално трябваше да е богатство на Лила. Нали знаете, че приятелите са като коледни сладки? Сладки, но са понякога залепващи. Отнасяйте се с тях като последния бонбон с внимание и любов. Хей, аз съм Роз. Знаете ли, че моята кръста се пренесе? Кой е признал? Тя трябваше да помага, показа помощ и друг път. Но вместо нея аз съм тук. Кой от вас знае какво е да си винаги готов да помагате и да даваш на другите? Виждам, че тук има много деца, които знаят как да си разменят играчки. Чакайте малко. Всичките ви добродетели не са ли най-важните? Няма значение кой ги носи. Да открия това най-голема подарък за мен от дядо Коледа. Деца, вижте какво има в торбичките пред вас. Вие носите в тях добродетелите. Бъдете гордост на вашите родители. Но не забравяйте, ако нещо се обърка, това е просто част от коледния спектакъл. Какво виждам? Елфи, вие сте шокарни страхотни. А вие как сте, мили деца? Готови ли сте за Коледа? Чудесно! Тази година ви нося не само подаръци, но и цветни помпони. Всеки цвят носи един добродетел. Червените са за доброта, сините за приятелство, зелените за помощта, а жълтите за скромността. Вземете по един и ги раздавайте към който крадете с цялата година. Помните. И помнете, най-ценните подаръци не са в краката, а в сърцата ви. Раздавайте неуморно на всеки цяла година.